Когато император Никифор Фока започнал да изисква загиналите във войната да бъдат причислени към мъчениците и като тях да бъдат почитани и прославени, епископите от онова време заявили, че такова почитане би било несправедливо, неканонично. Но тъй като не бяха чути, накрая те използваха думите на Василий Велики като правило, казвайки: как можем да причислим към мъчениците онези, които паднаха във войната, когато Василий Велики ги отлъчи за 3 години от таинствата, като хора с нечисти ръце? Нека да ви припомним накратко развитието на църковния въпрос в Украйна, който доведе до провъзгласяването на Православната църква в Украйна за независима. Пред мен въпросът има две страни. Историко-канонична и политико-геополитическа. Невероятната уязвеност на Московската патриаршия от това, което се случи, разкол в православния свят в собствения смисъл на думата няма. Няма. Широк отзвук в медиите предизвика разколът в православния свят, който вече е факт. Руската православна църква прекрати отношенията си с Вселенската патриаршия и определи това като най-голямата схизма в християнството от над 1000 години насам. Това действие на Руската православна църква идва веднага след съвещанието на Путин с силовите структури на Русия по повод решението на Вселенската патриаршия да признае независима православна църква в Украйна. Историята на църквата в Украйна знаем, че още от късната античност, специално по крайбрежието на Черно море и южните и югозападни части на Украйна, на християнски поселения, още 988 година в Киев е прието, можем да кажем, кръщение на държавно ниво от княз Валдемар, който е представител на скандинавска немска военна аристокрация, която по това време владее тези области. На славянски той е известен като Владимир, по-късно е почитан като светец. Не можеш да основаваш църква въз основа на омразата. Припомняме, че Вселенската патриаршия подкрепи миналата седмица украинското искане за независима автокефална църква. Константинопол с нея на темата от киевския патриарх Филарет и председателя на Украинската автокефална православна църква Макарий, един от които се очаква да оглави бъдещата единна и независима православна църква в Украйна. Реакцията на Руската православна църква означава, че вярващите в Русия вече няма да могат да се причестяват и да участват в богослужения в храмовете на Константинополската патриаршия, където и да било по света. Понимать каких-то истоков. И говоря о Филарете, я хочу сказать, что огромной ошибкой Константинополя было все-таки дарование, в кавычках вот так вот, дарование автокефалии, той структуре, которую возрастил человек, будучи отлученным от всех степеней священства, будучи анафематствованным, и находясь просто в звании монаха, потому что монашество ему было архиерейским собором оставлено. Собором 1997 года. Не может, как говорит Иисус Христос, давать худое дерево добрые плоды. Из источника горького не может течь сладкая вода. Если отец этого явления дьявол, то не может быть никакого соединения Вельзевула со Христом. И вы знаете, ошибка, которую совершил Константинополь, она столь явна, что теперь они сами, наверное, в ужасе от того, что сотворили. Потому что отец раскола — это конкретная личность, с конкретной биографией, с конкретными негативнейшими факторами своей биографии. Более того, это личность, которая продолжает антицерковную, негативную деятельность в масштабах всего православия. Он создает новый раскол в расколе. Он начинает теперь активно выступать против Константинополя. И то, что новоявленные руководители этой структуры им рукоположены тем, кто вновь и вновь выступает уже против Константинополя, ставит Царьград, ну, конечно, такой вот, я бы сказала, Царьграда уже давно не существует, более чем Стамбул, лет, да. ставит Стамбул в очень
неловкое, я бы сказала, в трагическое положение. На 5 януари, в навечерието на Богоявление, патриарх Вартоломей подписа Томоса, с който дава независимост на православната църква в Украйна. Мотивите за това решение са суверенитета на страната, справедливото искане за автокефалия от близо 30 години на нейните църковни и светски власти, ангажиментът на Константинополския престол да се грижи за някогашната митрополия на Киев. В Томоса четем: Тази църква има предстоятел, който носи титула митрополит на Киев и на цяла Украйна, като не допуска никакво прибавяне или отнемане от неговия титул без позволението на Константинополската църква. Препоръчваме на всички православни църкви да я признават за сестринска и да споменават името и като Светейша църква на Украйна, имаща своето седалище в историческия град Киев. Тази църква се ограничава в юрисдикцията си до границите на украинската държава. Към горното прибавяме, че автокефалната църква в Украйна припознава като своя глава Светейшия апостолски патриаршески Вселенски престол, както и останалите патриарши и предстоятели. Що се отнася до по-сериозни случаи от църковен, догматически и канонически характер, митрополитът на Киев и цяла Украйна от името на Светия Синод на своята църква трябва да се обърне към нашата Светейша патриаршия и Вселенски престол, като изисква неговото авторитетно мнение и сигурно разбиране, като при това положение остават непроменени правата на Вселенския престол върху Украинската екзархия и свещените ставропигии в Украйна. Церемонията по подписването на Томоса се състоява в катедралния храм на Цариградския патриарх в Истанбул в присъствието на президента на Украйна Петро Порошенко и предстоятеля на новата автокефална църква Епифаний, митрополит на Киев и цяла Украйна. Старата несправедливост е отстранена благодарение на Негово светейшество и Светия Синод на Църквата Майка. Справедливостта отново възтържествува. И сега украинската дъщеря по воля Божия и с вашата грижа и на Майката Църква ще стане по-силна. Въпросът е, че не е много ясно според украинската визия дали става дума за началото на руската държавност и съответно в литературата има разминаване между едната и другата интерпретация. Според руската интерпретация след 1169 година, годината в която Владимирския княз Андрей, който идва от север от Владимир над Москва, завзема Киев, имаме континуитет на властта, който продължава в следващите векове, през 328 прехвърлянето вече в Москва, отиването след това в Санкт-Петербург и връщането на властта над Русия в Москва. Става дума за транслация империя и си рече прехвърляне на властта през различни градове. Според руската визия става дума за прехвърляне на църковната юрисдикция, като между 13 и 15 век, средата на 15 век, дори митрополитите на Владимир и Москва се наричат митрополит на Киев. Поради това, че в този период в самия Киев, след нашествието на татарите, няма митрополит, който по-рано се е назначавал от Вселенската патриаршия и е бил член на синода на Вселенската патриаршия, дори е бил 60-ти поред, което го прави един от авторитетните митрополити. Можем да кажем, че руската визия за историята на църквата на територията на Украйна по-скоро е историко-политическа. Тя разчита на трансмисията на властта, въпреки че династията на варягите е прекъсната с нашествието на княз Андрей, все пак руската визия държи на това, че имаме един континуитет във властта на Русия, на имперската авторитетност на Русия, докато украинската визия, колкото и очудващо да звучи за ухото на неподготвения, по-скоро търси богословските аргументи. А какви са те? Конкретно те са канонични, църковно-правни аргументи. Сиреч, те разчитат на разбирането в православната теология, че църквата е поместна, че една епископска катедра е поместна и тя няма как да се премести на друго място и че преместването на Киевската катедра, т.е. взимането на титула на Киевската катедра в периода 13-15 век и до средата на 15, не до по-докъсно, е резултат от неканонични събития, наложило се поради татарското нашествие временно овакантяване на неговата катедра
И съответно тя в последствие е възстановена, въпреки че през 15 век там е владение на Литовското царство. Все пак Вселенската патриаршия е възстановила там митрополит, който остава неин митрополит до 1685 година, когато тази територия вече е прехвърлена в Москва, в Русия, и Москва държи Киевската катедра да мине към нейния синод. Между другото, от 17 век са останали няколко писма, кореспонденция между Москва и Константинопол, в които Константинопол отстъпва временно при определени условия тази катедра на Руската църква. Тази кореспонденция се пази. Скоро един колега от Киев в момента я превежда на руски и на украински. Скоро ще бъде достъпна за популярно ползване. Възоснова обаче на тези документи днес Вселенската патриаршия поддържа по-скоро украинската позиция, че пренасене на диоцеза не е възможно и че диоцеза на Киев винаги си е бил там. И в крайна сметка до това временно отстъпване на тази митрополия на Руската църква, това е била изконна митрополия на Вселенската патриаршия още от 10 век. Така, аргументите на Киев по-скоро са богословски и канонични. И за мен най-интересното е в ситуацията днес, че в западното обществено мнение, въпреки че руската теза битуваше, бих казал, не по-малко от 200 години в помагалата по църковна история и помагалата по история на Руската империя, общественото мнение беше заредено с тази теза, че Украина едва ли не е изконно руска, че Украинската църква е част изначално от Руската църква. Днес виждаме обаче, че на основата на богословската обосновка тази теория не получава широка подкрепа в общественото мнение, което разбира се интересува от този въпрос, и украинската визия се оказва по-симпатична в едно доста секуларно общество, което отдавна живее в ясно разделение между държава и църква. Докато историко-политическата визия на руските църковни идеолози се оказва по-симпатична в условията на един авторитарен режим. Общо взето върху това се съсредоточава анализа ми, който ще бъде публикуван в най-скоро време. Във връзка обаче с предишните ми текстове, които засягаха въпроси, свързани с отношенията между българската църква и църквата в Скопие, се получиха интересни въпроси и може би един от най-интересните е свързан с напрежението, което внася присъствието на Руската църква в тези спорове. Разбира се, аз моето мнение за участието на Българската църква и по-скоро положителното ми отношение към нейното въздържане от резки движения в тая посока съм го изразил в текстовете си, но искам да обърна внимание на това, че руският патриарх, въз основа на този аналог между ситуацията в Украйна и в бивша Югославска република Македония и опасността по аналогия с Украйна и църквата в Скопие да получи автокефалия от Константинопол, заплаши директно Константинопол с разкол, с схизма. Разбира се, те няма да се въздържат от разкол, особено в тази политическа ситуация в Русия, но поне така си мисля, Българската православна църква и този път ще остане доволно неактивна, което ще я постави по-скоро в изгодна позиция, отколкото в някакво трудно положение. Разбира се, трудното положение ще е някакси зад кадър. Мисля, че по този въпрос толкова. Специално онова, което виждам за аналога между Украйна и бивша Югославска република Македония, там да, можем да говорим за това, че през септември месец, когато бъде издаден томоса за автокефалия на Украинската църква, ще имаме прецедент, който ще позволи разрешаването на въпроса с църквата в Скопие, но от друга страна двете църкви са и в много различно положение. Ако украинците са разделени горе-долу по-равно или в някаква съотносителна пропорция между трите големи диоцеза на независимата автокефална украинска църква, непризната,
на тази, която се отдели от Московската патриаршия под името Киевски патриархати, тази част от украинците, които са под юрисдикцията на Московската патриаршия, имаме горе-долу някаква съизмерност на подкрепата сред украинското население. В Македония не е така. В Македония архиепископията, която се числи към сръбската църква, по-скоро има малка подкрепа, а държавата и по-голямата част от населението подкрепят разколническата македонска църква. Освен това, в Украйна имаме поне 11 митрополита към Руската църква, които са готови още утре да преминат към една единна украинска църква с център Киев, докато в Македония е трудно да се каже, че нещата са договорени между двете юрисдикции, които са там, Охридската архиепископия с предстоятел архиепископ Йован и синода в Скопие с предстоятел архиепископ Стефан. Но може би там ще имаме някакво развитие в посока обединение на принципите на, да кажем, споразумението и взаимните отстъпки. От тази гледна точка украинците създават много повече симпатии в своя подкрепа и поне за сега успяват, поне клира и на трите юрисдикции да се въздържи от много резки националистически изяви, докато, за съжаление, бивша Югославска република Македония не е съвсем така. Виждаме разнобой между различните митрополити, групи, които са с симпатии към различни поместни църкви и трудно може да се каже, че там все още е постигнато единство. Значи, историко-каноничната страна, бих казал богословската страна, за мен е ясна в най-голямата си дълбочина. Като оставим на страна дебелите томове, какво стои в основата на всичко в богословски план? Това е любовта. Не можеш да основаваш църква въз основа на омразата. В момента патриарх Вартоломей направи един антихристиянски акт, като основа една псевдоцърква въз основа на омразата. Ние, така да се каже, със сърцето си не можем да я признаем. Но идва геополитиката. България е васал на Съединените щати. Тя не е васал на Съветския съюз вече. Нали? Ако беше Съветския съюз, лесно. Всичко е ясно. Нали? Сега вече сме васал на Съединените щати. Съединените щати торпилират Русия чрез Украйна. Патриарх Вартоломей е важен легион в това отношение. Значи те атакуват с няколко легиона, нали, по линия на Полша, при Балтика, нали, и патриарх Вартоломей важна дивизия. Нали, ето Сталин пита колко дивизии има папата. Ето една много добра дивизия, това е Цариградския патриарх. Той е в момента дивизия в геополитическата игра на Съединените щати срещу Русия. И това го знаят всички. И понеже го знаят всички, това е, как да кажа, естетически неприемливо за един православен патриарх да изгражда една такава естетически неприемлива. Ние не можем да приемем, че една православна църква ще се учредява в един геополитически смисъл. Ние се намираме на един етап от реда, по който една обявена автокефалия следва да бъде призната или непризната от останалите православни църкви. Първо бе проведен Обединителен събор в Украйна, където наред с промосковската църква съществуваха още две непризнати от останалия православен свят църкви. Те се обединиха, върнаха се в лоното на Киевската митрополия под юрисдикцията на Константинополския патриарх, след което Константинополския патриарх им даде томос за автокефалия, последва въдворяването или интронизирането на новоизбрания Киевски митрополит, който от тук нататък ще трябва да изпрати тъй наречените мирни послания до всички останали православни църкви. И тогава едва ще се види дали положително ще отговорят останалите православни църкви, т.е. дали ще признаят автокефалията на Украинската църква или няма да го сторят. Едва тогава ще стане ясно има ли някакви катастрофични последици това, което бе извършено. Христос възкръсна и всички ние заедно с Него ще възкръснем. И животът е вечен. И затова идете смело да изпълните своя воински дълг. Ако вие отдадете своя живот за родината, за своите приятели, както казва Свещеното писание, то вие ще бъдете заедно с Бога.
в Неговото царство, с Неговата слава, в Неговия вечен живот. Той казва, че който не изпълни този дълг, той е нечист. Значи имаме обръщане, каквото нямаме нито в джихада, нито в кръстоносния поход. И същевременно църквата осъзнава, че ако някой, който е воден от чувството за дълг и необходимост да изпълни своята клетва, остава верен на своето призвание и отива да изпълни онова, което му повелява дългът, и ако при изпълнението на този дълг човек загине, то той несъмнено извършва акт равносилен на жертва. Той принася себе си в жертва за другите. И за това вярваме, че тази жертва отмива всичките грехове, които човекът е извършил. Било е въпрос на чест да отидеш на кръстоносен поход и в този смисъл хората са продавали всичките си имущества, за да могат да си съоръжат и да отидат. В случая става дума обаче за съвсем различна мотивация. Тоест това е абсолютно извращение на православието. То е извращение на християнството като такова. Да обявяваш една война, да оставим, че това е войната срещу Украйна, да оставим, че там има християни, да оставим, че тази държава доскоро е била не просто съседна на Русия. Това са били за добро и лошо обединени държави. Да обявиш ти тази война за директно паспорт към рая е надминаване на всички извращения в религията, които сме виждали от времето, да речем, на най-ранните подобни. Давам пример. Най-ранното подобно извращение, което е заклеймено абсолютно, е по време на Юдейската война, когато сикариите, една крайна секта в еврейското общество, решават да мотивират своите съграждани да се опълчат срещу Рим, като започват да тероризират собственото си население. Значи, надминава и това нещо по проста причина, че сикариите го правят в името на избрания народ. Те не използват момента, в Стария Завет няма такова нещо. Изобщо и в еврейската религия го няма това нещо. Не използват идеята за отиваш директно в рая. Не, няма директно отиване в рая. Религията, истинската религия, а православието винаги е останало в лоното на истинската религия, никога не признава краткия път. Има само дълъг път, който от раждането до един ден при някакви обстоятелства, предопределените от Бог, само Господ ги знае тези неща. Аз обаче мисля, че ние не бива да си представяме, че този процес ще приключи бързо. Само да направя една аналогия. На времето, 1953 година, когато Българската православна църква решава да повиши статута си, като вместо екзарх се оглавя от патриарх, признаването на този акт става в продължение на 8 години. Веднага след събора, Московската патриаршия признава патриаршески статут на Българската църква. Впрочем, това тогава е извършено по договореност с Москва. Още няколко църкви. На следващата година Александрийската патриаршия, на последващата година Сръбската патриаршия, едва 61 година Константинопол, Иерусалим. И вижте колко дълго продължава този период. Църквите не са длъжни да отговорят веднага. И аз подозирам, че те и няма да отговорят много бързо. По моя информация и по моя хипотеза, най-вероятно първи ще признаят автокефалията на на православната църква в Украйна, както официално се нарича, Александрийската патриаршия, Иерусалимската патриаршия, най-вероятно Елатската или Гръцката архиепископия, Румънската патриаршия, почти сигурно, възможно и Кипърската архиепископия. Не знам как ще постъпят другите, което означава, че Константинопол не е в изолация.
Наблюдава се един такъв процес, една такава тенденция, тъй като украинците, това движение за автокефална украинска църква, то първоначално имаше така един максималистичен обхват и целта беше да се легализира Киевския патриархат. И не случайно този техен деятел, Киевския патриарх, самообявил се, Филарет Денисенко, трябваше да се оттегли, но получи титлата почетен патриарх. Но виждаме, че в томоса и в устава, който ще бъде създаден или вече е даден на тази нова структура, тя се нарича Киевска митрополия или тя е учредена като екзархия на Константинополската патриаршия. Т.е. не е изпълнен максимума на това автокефалистко движение на украинците и от тук пък се прокрадва така една тенденция, че това течение, защото това са две групи на Киевския патриархат и на Украинската автокефална православна църква, които се обединиха под егидата на Константинополската патриаршия, че те може би тактически ще изчакат да се получи този томос, това легализиране на тяхната структура и след това ще се опитат да се освободят пък от този статут, който в момента им дава Константинопол. Т.е. той не им дава максимума, който те искаха и според мен и вътре в тази структура също ще има някакви напрежения, защото това са две групи. Едната се е обособила около болшевишката революция, това е по-малката група, другата от периода след края на студената война. И в момента това, което се случва в тази новоучредена структура, това е едно обединение на тези досега разколнически групи. Сега има опит, те да придобият някакъв каноничен статут, но това според мен не променя разделението вътре в Украйна, напротив още повече го усложнява, защото това превръща разцеплението в Украйна в един вече междуправославен юрисдикционен разкол. Защото ние вече имаме две признати канонични киевски митрополии и сега вече въпросът ще бъде коя е каноничната и какво ще се случи с досегашната канонична митрополия, Киевска митрополия на митрополит Онуфрий. Зависи дали го разглеждаме като политическа цел или като програма и като църковно-канонична такава дипломация, да кажем. Защото ако това е целта, то от църковна гледна точка са важни и средствата. Дали е възможно с неканонични средства или на границата на този томос не е по каноничните правила предоставен. Той за Константинополската патриаршия той ще бъде разглеждан като нещо канонично. Обаче въпросът е другите автокефални патриарши как ще го възприемат. Украинската църква вече е тази структура, която е новоучредената, но въпросът е, че Украинска православна църква в мнозинството си е митрополията начело с митрополит Онуфрий под юрисдикцията на Московската патриаршия. И сега какво ще се случи с тази структура? Има една тенденция държавата да промени законодателството за вероизповеданията, дори да им сменя имената, т.е. тази нова структура се нарича Православна църква в Украйна, а каноничната общност се нарича Украинска православна църква. Сега чрез законите на Украйна трябва да се промени това наименование. Също големите манастири, държавата все пак се опитва да отнеме правото на досегашната канонична и която си продължава да е призната структура, да ползва големите манастирски комплекси, Киево-Печорската лавра, Почаевската лавра и сега въпросът е какво ще се случи. Значи, това много прилича на това, което ние преживяхме през 90-те години, нашия разкол с държавна подкрепа и натиск за вземане на храмове, предоставянето им на една структура, обявена от държавата за легитимна и изтласкването на каноничната. Ако ви прави впечатление, част от авторитетите в православието в момента, Антиохийския патриарх и други,
считат, че всички тези действия са много прибързани и те се основават на някакви претенции, на някакви тези, които изискват много сериозно и задълбочено проучване. Иерусалимския също ми подсказват колегите. Да, т.е. този доклад, който Константинополската патриаршия го е поръчала през лятото на миналата година и на базата на който тя предприема всички тези действия, той доколко адекватно отразява тези исторически процеси, за които казваше господин Тодоров. Тоест, когато исторически се визира Киевската митрополия, то в този доклад на Константинополската патриаршия, коя митрополия точно се има предвид? Дали униатската в западната част на Украйна или тази Киевска митрополия, която при българи на Свети Киприян, киевски и московски, е носител на континуитета на Киевската православна църква и пренасянето на седалището и в Москва, и всъщност тази първична православна църква в Киевска Русия, която след монголското завладяване всъщност там се разпадат и държавни структури, и църковни, но винаги Константинополската патриаршия е държала за единство, единна Киевска митрополия и на цяла Русия, а изведнъж в днешно време се появява това раздвояване. Тоест една концепция, че има две киевски митрополии. В православието и в цялата тази византийска традиция не случайно се нарича културно-политическа общност. В православието има културната политика, а не геополитиката. Защото руските княжества никога политически и държавно не са били част от Византия. Руската църква е признавала върховенството и авторитета на Константинополската църква, но никога това не е била територия на Византийската империя, за да може да се приложат тези канони или тези византийски правила, които чрез едно разширително тълкуване в момента са залегнали в доктрината на Константинополската патриаршия, че тя има изключителна привилегия или власт върху този диоцез. Ами с мъдрост и с много внимателно проучване, според мен нашата църква трябва да върви по средния царския път, както в завета на Свети Иван Рилски е казано, нито да се отклонява наляво, нито надясно. Ако в този спор може да се каже, че двете крайности са отклонение наляво, отклонение надясно, трябва да има помирение, трябва да има призив за възстановяване на единството, на мира и на съборния начин на разрешаване на споровете и конфликти. Но трудното ще стане, ако се появи натиск от една от двете големи патриаршии да се признае, примерно, новоучредената структура. Политическият мотив на украинците да искат независимо от Москва църква е съвършено ясен. Трудно е да си представим едно православно население да живее под юрисдикцията на църква, която се е превърнала отдавна в поделение на държавата, която е агресор в собствената им територия. Някаква аналогия да направим. Представете си, че съседна нам православна държава окупира част от България, води гражданска война в друга част от България и същевременно ние би трябвало да се намираме под юрисдикцията на патриарха на тая съседна, агресивна спрямо нас държава. Това е нетърпимо. Ето защо мотива на украинската църква да иска автокефалия е съвършено разбираем. И онези, които се правят, че не разбират, всъщност лъжат. Но по-същественото има ли канонично, т.е. църковно основание Константинопол да откликне на това желание на украинските православни и да им даде автокефалия? Тук е голямата атака. Москва, Московската патриаршия буквално твърди, че Константинопол няма никакво право. Не просто, а извършва посегателство върху чужда канонична територия, защото тази църковна територия била на Московския патриархат. Напротив, Константинопол изработи своето решение да даде автокефалия на Украйна изключително грижливо, като припомни исторически факти, извади документи, които доказват, че всъщност
Киевската митрополия, която на времето е включвала територията на цяла Украйна, на православните в Полша и на територията на Литва, никога не е била предавана на Московската патриаршия. Тя винаги е била под юрисдикцията на Константинопол. Онова, което се е случило в края на 17 век, 1686 година, е една договореност между Константинополския патриархат и, забележете, Руското царство, което по това време тъкмо е завладяло украинската територия, която до тогава не е била в Московското царство, а в тъй наречената Полско-литовска уния. Завладяват Украйна и решават, че след като са завладели страната, трябва да управляват и църквата на тази територия. Подлагат на натиск тогавашния Константинополски патриарх и постигат следната договореност. Това е прословутия документ от 1686 година, в който се казва, че поради причини тогавашни исторически, войните между Османската империя и Руското царство, далечното разстояние по това време трудно преодолимо, Киевският митрополит за в бъдеще ще бъде ръкополаган от Московския патриарх, но на литургия първи ще споменава патриарха на Константинопол, което за всеки църковно грамотен човек и до ден днешен е ясно, че това означава. Киевската митрополия се остава под юрисдикцията на Константинопол. За да направя една аналогия, във всяка днешна българска църква, всеки свещеник или епископ първи на литургия споменава българския патриарх Неофит, с което казва: ние сме под негова юрисдикция. Документът от 1686 година изисква киевският митрополит да споменава първи на литургия Константинополския патриарх. Веднага след завладяването на Украйна и след подписването на тая договореност, Руската църква нарушава тая договореност и до ден днешен такова нещо като споменаване на Константинополския патриарх никога не е имало. Киевският митрополит никога не е бил избиран от киевското духовенство, а е бил буквално назначаван от Москва. Ето този документ Константинопол заяви, че отменя, тъй като е нарушен, и възвръща юрисдикцията си над Киевската митрополия. Като възвръща юрисдикцията си, която никога не е прекратена, той има право и да промени статута на тая митрополия. И той го промени с Томоса. От тук нататък, каза Константинопол, вие не сте под наша юрисдикция, а ние ви даваме автокефалия, самоуправление. Това е каноничното основание на Константинопол. Позициите на двете църкви са коренно противоположни. Московската твърди: не е вярно, вие сте предали юрисдикцията си на Москва в 1686 година и сега се намесвате в наша канонична територия, което е забранено. Константинопол казва: никога не сме ви предавали Киевската митрополия. Вие сте я присвоили още тогава и ние намерихме документа, в който пише какво сме се договорили, отменяме го, възстановяваме Киевската митрополия и даваме автокефалия. Казано леко на шега, понеже нашия Свети Синод създаде комисия за проучване на казуса около Украйна, на шега казано, се изкушавам направо да изпратя на тая комисия документа от 1686 година. Той е арбитъра. Той може да бъде прочетен. Има го. Там ясно и отчетливо пише какво тогава са се договорили. Ясно пише, че не е извършвано никакво предаване на украинската църковна земя под московска юрисдикция. Това го пише. Аз го публикувах в списание «Християнство и култура», като при това се погрижих със съдействието на мой уважаван колега. Той преведе документа на български език, а от тук пуснахме и гръцки оригинал, ако искат да го сравнат, да видят, че правилно сме го превели, а не сме излъгали. Могат да го проучат. И като го проучат, ще видят, че Константинопол има канонични основания, църковни основания да направи това, което направи. И аз пак казвам, това е важно, защото инак политическия мотив да го направи, или по-скоро политическия мотив украинците да си поискат независимост от Москва, е абсолютно разбираем.
Абсолютно разбираем. Целият спор е канонично правилно ли действа Константинопол или неправилно. Според мен, съдникът е този документ от 1686 година. Слава Богу, него го има. Слава Богу, той може да бъде прочетен. Той бе публикуван преди Константинопол да започне действията си на сайта на Константинополската патриаршия. Политическите мотиви са разбираеми. Въпросът е, може ли да се защити от църковна гледна точка действието на Константинопол? Защото там е основната атака. Нали разбирате, че Москва ще каже хубаво политически мотиви, но църквата не може да действа по политически мотиви. Тя трябва да спазва своите канони. Московската църква, Московската патриаршия няма да си го позволи, а тя напротив, тя непрекъснато настоява, че има каноническо право на тая територия, а Константинопол я краде. Защото тя иска да действа като църква. Вижте, те направо го неглижират по безобразен начин. Управляващият канадските енории на Руската православна задгранична църква архиепископ Монреалски и канадски Гавраил заяви, че е незаконно предоставянето от Константинополския патриарх Вартоломей на томос за автокефалия на предстоятеля на така наречената православна църква на Украйна, митрополит Епифаний. Канадският архиепископ заяви, цитиран от ТАСС, че това е беззаконие, започнато от патриарх Вартоломей. По думите на архиепископ Гавраил, украинските власти сега ще преследват каноничната църква на митрополит Онуфрий и това може да доведе до кръвопролитие. Ще започне отнемането на църковни имоти и приходи от Украинската православна църква към Московската патриаршия. Според документа, автокефалията на така наречената православна църква на Украйна се ограничава в границите на украинската държава. Тя не може да назначава свещеници или създава енории извън Украйна и не може да вари миро, нужно за богослуженията, за разлика от каноничната Украинска православна църква. Украинското издание Вести съобщи, че томосът за автокефалия на православната църква на Украйна ще бъде достъпен в Софийски собор до 7 януари вечерта. След това ще бъде върнат обратно в Истанбул. Това съобщи ръководителят на Департамента по делата на религията и националността на Министерството на културата Андрей Юраш. Има информация, че Юлия Тимошенко е присъствала на рождественската литургия с томоса. Това е политическо неглижиране. Москва направо твърди в изявлението си, с което прекъсна общение с Константинопол. 1686 година вие, цариградците, сте предали тази територия под наша юрисдикция. Направо го твърди, въпреки ясното указание в документа. Сега, там е работата, че атаките от страна на Москва, буквално казано хибридната църковна война, която води Москва, стигна до там, например, че на последното заседание на нашия Свети Синод бе направен опит от един митрополит, знам му името, но няма да го оглася, се опитал да подхвърли проект за становище на Българската православна църква по украинския въпрос, в който буквално се повтарят тези на Москва. Че това е московска територия, че Константинопол не влиза неканонично там, че това било прецедент, че така нататък. Слава Богу, нашите митрополити с мнозинство са отклонили този опит да се гласува един документ, в който дори няма опит за обсъждане на позициите на двете страни. Не са гласували, комисията продължава да заседава. Комисията е създадена, за да се произнесе по казуса с Украинската църква или даже по-скоро по казуса с конфликта между Константинопол и Москва по повод на Украинската църква. За да разберем какво се случва в Украйна, смисъла и разковничето, ние трябва да имаме няколко предпоставки. Първо, най-важното е, че трябва да подходим с богословски светоглед. Не с политически, не с партиен или с личен и така нататък, защото рискуваме да хлътнем в някои от човешките страсти и пристрастия. Второто нещо, трябва да познаваме историята.
нещата не са започнали миналата година или преди 10 години. Това е един много дълъг процес, който трябва да бъде познаван отвътре, отблизо. Третото нещо, ние трябва да имаме терминология, инструментариум. Т.е. трябва да наричаме понятията с достоверни названия. Четвъртото нещо, самите ние трябва да сме независими. Но ключа за разбирането на Украйна е 16 век. Брестската уния. При Брестската уния става голямото разделяне на обитателите на тази територия. Тогава тя не се е наричала Украйна, на униати, да, униати, т.е. де-факто католици и православни. И там е корена на злото. В това деление от края на 16 век. Брестската уния. От тогава насам, още повече, че тогава ние имаме една могъща полска държава и тези западни руски племена, там Галиция и така нататък, са под властта на Полша. Тук е много важна, винаги е много важна политическата власт. И полската държава, полско-литовската държава, оказва натиск върху магнатите, върху болярите, висшата аристокрация. Те естествено, че търпят година, 2, 3, 5 и накрая почват един по един да се предават, приемат унията. Техните подвластни епископи, повечето следват господарите си и така се стига до Брестската уния. Фактически това е по политическа причина. И винаги и тогава и сега е много важно съответната църковна общност под чия политическа власт, пряка или косвена, но действаща е. И затова за мен ключа към разбирането на Украйна е Брестската уния. В Европа няма религиозни държави, има само светски, където всичко това, което днес извършва господин Порошенко, по закон е недопустимо. Той нарушава конституцията на страната си, той се намесва в църковната проблематика, опитва се да управлява църкви и религиозни процеси. Това е напълно недопустимо. Ще видите колко зависими ще бъдат те сега от Турция, от Константинополската патриаршия, която ще отговаря за назначенията и парите, което е най-важното. Мисля, че това е основният мотив, който кара Вселенския патриарх Вартоломей да вземе тази територия под свой контрол, а след това и да печели пари от нея. Мисля, че това е основният мотив, освен, разбира се, съветите от Вашингтон. След цялата тази поредица от събития и заключителния етап, издаването на Томос. Разбира се, че все още стоят въпросителни, но от гледна точка тази фактическа обстановка, реалностите в света, струва ми се, че всички спорещи страни трябва да се съобразяват с това. Просто той има две страни. Първо, дали украинците имат право на автокефалия. Тук само с едно изречение. Каноническата традиция в православната църква е, че автокефалия се дава на една християнска православна общност, която живее свой организиран живот в рамките на дадена държава, т.е. държава с граници. Тази православна общност може в нея да живеят народ с един език или различни нации и народи, но основното в случая са географските граници на една държава. От тая гледна точка, да, украинците имат право. Има такава канонична традиция, макар че трябва веднага да се каже, че тя е сравнително нова в новата църковна история. Тя е с давност малко повече от 150 години. За първи път се издава Томос през 1850 година на Елатската, на гръцката православна църква. Малко по-късно, през същото столетие, са издадени още два томоса. Един томос за Сръбската православна църква 1879 година и 1885 година за Румънската. От тогава до сега са издадени томоси за всички тези поместни православни църкви, които днес ние казваме, че са част от православната църква, част от нас, от нашия църковен живот. Разбира се, всяка една от тези поместни православни църкви, издаването на томосите с собствена специфика. Например, това, което направи впечатление, вероятно и на зрителите, е така присъствието на президента на Република Украйна Порошенко.
Тоест виждаме нещо характерно по-скоро за трите томоса, издадени през 19 век, защото във всичките тях присъства този държавен елемент, като формули. Това с томосите, тази история с томосите, пак ще повторя, тя е сравнително нова. На времето имаме даване на автокефали, но то е по друг път и с други форми на облечение, така да се каже. Имаме издаване на грамоти или пък съборни приемани актове, но винаги подписвани от протоса. В случай, когато говорим за всички предстоятели на поместни православни църкви, протоса, това е Вселенския патриарх. Тоест, Вселенския патриарх, когато се връщаме много по-назад в историята, с подписите на останалите поместни православни църкви. Между другото, тази формула, ако си спомняте пред съборните съвещания преди големия събор преди няколко години, тя беше предложена, между другото, от Вселенския патриарх Вартоломей на всички участници и най-много се настояваше пред Руската православна църква тя да инициира и да оформи дневния ред на тази точка за автокефалията. Именно Руската православна църква отхвърли тази точка от дневния ред на събора, въпроса за автокефалията. Кой има право да дава автокефалия? Но всъщност сега този въпрос стои с много голяма острота, защото църквите, които не признават действията на патриарх Вартоломей, точно това казва, че той го е направил еднолично, а не е направил събор, за да се даде тази автокефалия. Той има това канонично право. В кодекса с канони съществуват няколко такива църковни правила. Нека и да припомним и по неговите извънредни правомощия. Тоест, тук ние говорим за едно учение за извънредните правила или особените права на Константинополския патриарх, които са се оформили с столетия. Не само Вселенските и поместните събори, нека да споменем и за Седикийския събор с издаването на правило за особената роля на Вселенския патриарх в църковната юрисдикция, в църковния съд. Той има право на апелация. Точно правото така, на да се отнесат към него две спорещи страни. Между другото, нещо, което заляга във всички томоси и го виждаме и тук и в томоса за даване на автокефалия на Украинската православна църква. Да припомним на нашите зрители, че 1998 Всеправославния събор в София беше свикан точно въз основа на това древно право. Точно така. В някои томоси за автокефални църкви, например 98 година на миналия век за чешката и словашката православни църкви, това изрично е записано, че при големи дебати, горещи дебати, чешката православна църква кани епископи, митрополити от Константинопол. Светия Синод има правото, разбира се, да подготви това решение, което предстои с дискусии по време на синодални заседания и прочие. След интронизацията, украински трябва да изпрати мирни писма. В томоса също се казва, че решенията на поместните православни църкви би трябвало да следват реда на диптисите. Което така малко шеговито казано е някакъв шанс за Българската православна църква, тъй като ще има достатъчно време да се ориентира след произнасянето от страна на останалите поместни православни църкви, които в реда на диптисите стоят преди нея. Но може би още няколко изречения трябва да се кажат по отношение на решението. Значи, според мен първо решението на Светия Синод би трябвало да е балансирано. Признаването на Украинска автокефална православна църква според мен би трябвало да стане. Но от друга страна, Българската православна църква би трябвало да използва това нещо, за да постави няколко съществени въпроса. Например, въпроса за реда, споменах за диптисите, за реда на Българската православна църква в диптисите. Смисъл, че тя в диптисите на Руската патриаршия е на последно място. Да, това е един болезнен въпрос и разбира се и други въпроси. Така че аз виждам, че най-рано другия месец, края на другия месец, дори и по-другия месец, може би ще има Светия Синод канонично основание да вземе някакво официално решение по въпроса за украинската православна. Тоест това, че църквата не избързва в момента с позиция, е позитив за нея. Това е канонично издържаното. В смисъл, няма на база на какво отгоре да дава автокефалия, т.е. да признае автокефалия, няма канонично основание. Може да заседава, може да подготви публиката, обществеността,
с различни интерпретации и тълкования, но да излезе с официално решение все още няма да е канонично издържано. В началото на вашето предаване е, че за даване на автокефалие важи един основен каноничен принцип. Територия с съответните държавни граници. Обаче за даване на автокефалия има още няколко канонични изисквания. Най-общо казано, това да е жива църква. Да има развита мисионерска дейност, благотворителна дейност, да има голям брой вярващи, да има независим църковен съд и така нататък. Македонската църква отговаря на тези условия. Но това, на което разликата между украинската и македонската православна църква, според мен че украинците все пак са имали самосъзнанието в продължение на десетки, да не кажа стотици години, за това, че те имат право на автокефалия. Докато историята на Македонската православна църква е много кратка. Тя е и по-неопитна от гледна точка църковната дипломация. Ако ме питате, никога не трябва да забравяме и да изпускаме това, че все пак става въпрос за един православен народ. Нали? Ние си говорим тук за синодите, за томоси, все пак съществува един народ от милиони православни в Македония, които не са част от православната църква. Събитията, случили се тук през последните 1-2 години, в контекста на тази идея за даване на автокефалия на православната македонска църква, ако вашите зрители и наблюдатели са наблюдавали много внимателно, имаше две събития ключови. Първо, октомври месец край бреговете на Охридското езеро се проведе събор. Събор, който прие поправка на един член 2 от техния устав и добави към титула името Първа Юстиниана. Нали? На архиепископа. Да, т.е. от времето на Юстиниан, създадено през 6 век, създадена поместна православна църква, съществува няколко века. Все пак... И да поясним, значи той вече се нарича архиепископ на Македония, така, на Охрид и на Прима Юстиниана. Според мен има някакъв смисъл с оглед преориентацията на Македонската православна църква да търси съдействие за получаване на автокефалия именно от Вселенската патриаршия. От наша гледна точка това е, да употребя така по-меката дума, неразбираемо. Още повече, че Българската православна църква се ангажира с въпроса за даване на автокефалия. Друг е въпросът доколко активна беше тя. Може би и това е причината, че македонците, поради пасивността на Светия синод на Българската православна църква, се преориентираха към Истанбул. След това, посещението на президента на Република Македония, следващия ден след получаването на томоса, при присъствието на президента на Украйна, той на следващия ден посети патриарх Вартоломей. Няколко там седмици след това църковна делегация пък посети Украйна и се срещна с украинския президент, с ръководството на новоучредената украинска църква. Така че това са все знаци, които говорят, че вероятно македонците ще се опитат да извлекат някакви дивиденти по пътя им към получаването на автокефалия. И ако бъдат признати, те ще бъдат признати пак за сметка на българското църковно-историческо минало, защото Цариградския патриарх без проблем може да ги признае за наследници на тази Първа Юстиниана. Което не пречи, нали, това са две различни неща, което не пречи на Светия синод на Българската православна църква, без да влиза в някакъв конфликт, без да излиза извън съборността, да бъде ясен, да бъде категоричен, използвайки, например, въпроса за реда на диптисите. И какво да каже на македонците и на Цариградския патриарх, като казвате да бъде категоричен и конкретен? Винаги би могло в едно решение, така дипломатично църковно решение, да бъдат назовани нещата с истинските им имена. Και ενώ η Αμερική νομίζει ότι τώρα θα κυριαρχήσει σε όλο τον κόσμο καταστρέφοντας την Ρωσία, δεν έχει καταλάβει ότι έχει ανοίξει πλέον τον τάφο της. Όλες αυτές οι οπισθοχωρήσεις, οι παναχωρήσεις που κάνουν δεν είναι τίποτα παρά μια πιο ελεγμένη προσπάθεια να κερδίσουν τον πόλεμο Αμερικάνοι. Αλλά δεν θα γίνει έτσι.
Ο πόλεμος που ήδη ξεκίνησε από τη Συρία, που ήταν το ένα άκρο του τόξου, τώρα θα μεταφερθεί στο άλλο άκρο του τόξου, που είναι όλη η Βόρεια Ευρώπη. Και όταν λέω Βόρεια Ευρώπη, δεν αναφέρομαι σε έναν πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας που νομίζουν ότι η Ουκρανία θα την καταστρέψει η Ρωσία. Η Ουκρανία είναι ένα κομμάτι της Ρωσίας, γιατί εκεί χτυπάει η καρδιά της Ρωσίας, στο Κίεβο. Επομένως, και το ξέρουν και οι Ρώσοι, το ξέρουν και οι Ουκρανοί, οι Ρώσοι Ουκρανοί. Χτυπήσει την Ουκρανία είναι σε να χτυπά τον εαυτό της. Γι' αυτό δεν θα γίνει έτσι όπως νομίζουν. Πόλεμος πάνω από την Ουκρανία θα γίνει με τα ανατοϊκά αεροπλάνα, αλλά θα ιτηθούν εμπλοκή της Κίνας βλέπετε? Θα ιτηθούν το ΝΑΤΟ. Εκείνο που βλέπω σαν καταστροφή μονάχα είναι τις σκανδιναβικές χώρες. Δυστυχώς κάποιες χώρες όπως είναι που θα κάνουν το ολέθριο λάθος να νομίζουν ότι οι Αμερικάνοι θα τους σώσουν. Οι Αμερικάνοι θα τους βάλουν απλά στο κόρπο να βγάλουν το φίδι από την τρύπα και μετά θα τους αφήσουν. Γι' αυτό όλα τα μικρά κράτη που θα μπουν σε αυτόν τον πόλεμο εναντίον της Ρωσίας να θυμούνται ότι είναι ανόητο ένα σκυλάκι να τα βάζει με μια αρκούδα. Το μόνο που θα μπορούσα να συμβουλέψω όλους εκείνους ανθρώπους, όπως έκανα και χθες με πήραν από τη Ρουμανία τηλέφωνο και με ρωτούσαν, πάτερ μου, τι να κάνουμε εμείς, μου λέει οι Ρουμάνοι, σε αυτόν τον πόλεμο με την Ουκρανία και τη Ρωσία. Τους είπα μια κουβέντα, αυτή που θα έλεγα και στην πατρίδα μου. Προσπαθήστε να θυμηθείτε τι κάνει κάποιος αν θέλει να σωθεί από μια αρκούδα. Πέφτει κάτω και κάνει τον πεθαμένο. Η αρκούδα δεν τον κάνει κακό. Δεν τον ενοχλεί. Πατέρα. Εάν δεν κρατήσουν ουδετερότητα, είπα στη Ρουμανία, εάν δεν κρατήσετε ουδετερότητα θα καταστραφείτε. Αλλά δυστυχώς αυτή την ουδετερότητα δεν θα την κρατήσουν. Όλα δεν θα ονομάσω κράτη τα οποία θα καταστραφούν. Δεν θα ονομάσω κράτη γιατί δεν θέλω αυτή τη στιγμή να χρησιμοποιήσουν μέσα από αυτά τα λόγια τα κράτη εκείνα που θα πάθουν μεγάλη ζημιά. Αλλά βλέπω μεγάλη καταστροφή σε πολλά κράτη. Λυπούμε τη Σκανδιναβία που θα καταστραφεί γιατί θα πιστεί από τους Αμερικάνους να πάρουν θέση εναντίον της Ρωσίας. Λυπούμε τη Γεωργία που θα πάρει θέση υπέρ του ΝΑΤΟ. Λυπούμε τη Βουλγαρία και Λετωνία σε όλα αυτά τα μέρη που θα πάρουν δυστυχώς τη θέση των Αμερικανών. Είναι προτιμότερο, αν έχουν λίγο εξυπνάδα, είναι προτιμότερο να λουφάξουν και να μείνουν ουδέτεροι, να μην πάρουν τη θέση κανενός. Ούτε το Ρώσο ούτε τον Αμερικάνο, αν θέλουν να σωθούν. Το ίδιο όμως και εμείς. Εάν κάνουμε το λάθος, θα εμπλακούμε σε ένα πόλεμο, ο οποίος με αστραπιαία ταχύτητα και με νέα όπλα που δεν έχετε ξαναδεί, η Ρωσία είναι από τον Θεό ορισμένη, έχει οριστεί από τον Θεό να καταστρέψει το κράτος της Αμερικής αυτή τη στιγμή. Έχει οριστεί να καταστρέψει το σατανικό κράτος της Ευρώπης και Αμερικής που έχει δηλώσει υποταγή στον σατανά. Πατέρα μου. Μετά από εκεί να ξέρετε ότι ο πρόδρομος πλέον, ο αληθινός πρόδρομος του Αντίχριστου θα είναι η Κίνα. Η οποία Κίνα θα είναι το υπόδειγμα της τέλειας υποταγής και της παγκόσμιας φυλακής που θέλει να επιβάλλει ο διάβολος στους ανθρώπους. Και θα το επιτύχει αυτό. Γι' αυτό ας είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί. Και θα μπορούσα να πω κάτι άλλο. Όσοι θέλουν να το παίξουν μάγκες, ας συνεχίσουν να μιλάνε και να λένε όλες αυτές τις αηδίες που λένε μέχρι τώρα που ακούω. Αν όμως θέλουν να είναι λογικοί άνθρωποι, πιο καλά να προσευχηθούν. Γιατί η επόμενη μέρα θα είναι πολύ σκληρή. Μια επόμενη μέρα που δεν θα έχουμε τρόφιμα. Μια επόμενη μέρα που οι αρρώστιες δεν θα έχουν φάρμακα. Μια επόμενη μέρα που η ραδιενέργεια, η μόλυνση του περιβάλλοντος δεν θα έχει τρόφιμα. Αντιλαμβάνεστε, αγαπητέ μου Στέφανε, γιατί πονάει η καρδιά μου για αυτά που βλέπουν τα μάτια μου.